Приятели, обожавам да гледам рекламата за Steamopa с баба Койка. Дори си представям понякога, че самият аз съм баба Койка. Можеш да ги сваляш. Съдови, тъви, просто бях изумена. Голяма помощ за една домакиня. Имам едно кученце и на около ти. Те обичат да си легнат на стъпалата, точно където аз минавам. Мамо, той е бабата на Steamopa. И нищо не ми пречи да си подхвана една песничка. С песни, с песни, животът минава. С блаженство и радост и мили мечти.